вземете и мене да ви споделя някои съображения за климата. Да ви кажа честно, времето направо се побърка. Абе, не времето, според мен, хората се побъркаха. Не, те хората се побъркаха едно на ръка, ама те и времето побъркаха. Ако не вервате, и нас специалиста ще ви каже. Да, според международните и български учени, занапред ни очакват резки промени в климата. Някъде ще има наводнения, на други места безводие и в България се прогнозира голям риск от засушаване. Което пък е най-страшно за малките населени места, защото там хората основно се препитават от зеленчукопроизводство, овощарство, дърводобив и животновъдство. Една, заминах за Англия да берем ягоди, защото тук ми омръзна да берем ядове. И береш, то береш, па искаш да се прибереш, нали, да си скъпеш като хората. Обаче шефа седи и ти брои всека капка. Викаме, не деве човек, ти по 3 цистерни на ден събираш само дъждовна вода, обаче после пък няма къде да сгрее. А ние и дъжд си имаме, и дет си вика, и слънчите си имаме, после си туриш в бидона, в черния бидон водичката, се стопли от слънцето, хем, като си напълниш варела горе и водата като почне да капе, па се избанеш едно полезно с слънчева вода, и то не само за тебе, стигне за Шуре, Шуринайката и Очинайката на майка му. Точно така е. Е, всъщност, за да нямаме неприятни изненади, като ни удари сушата, трябва да се подготвим. Има две много прости, добре известни и евтини решения, които всяко домакинство може да приложи. И на първо място това е да събираме дъжда, дъждовната вода. Това е направи си сам система, която... Абсолютно безплатно, деца, вика. Точно така. Бидон от 1000 литра струва между 100-200 лева, останалото човек си го сглобява сам. Оттам нататък, веднъж като сме инсталирали система за събиране на дъждовна вода, е много просто да се върже към капково напояване и съвсем безплатно и градината да си напояваш. Абе, аз едно не мога да разбера. Народът кога го е казал? Вода газиш, жаден ходиш. Как да ви кажа? Аз имам едно село и от време на време отивам да изгоним некое самонастанило се семейство съседи от гардероба и установих, че те селените са по-вредни от съселите. И един се оплаква. Е, тук покрай, нали, покрай центъра имаше една река, ама сега много намаляла, бе. А самият той е отбил 5 вади да си навади доматите. Не, че няма бунар в градината, ама тя му е за друго. Гледай, какво нещо е живота. Ако си... Това се случваше преди 5000 години по поречието на Нил. Представям си, идва фараона и му вика, абе, моя, тук имаше една река Нил, сега делтата въобще я няма. Той вика, аз отбих тук 10 навади, защото имам един бустан с пъпеши и малко половин декар фъстъци. Какво толкова? Отпадъците в дерето са обичайна гледка във всяко едно населено място. И ако преди стотина години това не е било голям проблем, защото дюбре, смива се, изчезва и го няма след това, сега вече живеем в пластмасова тера и тия пластмасови отпадъци, които стоят в реката, не изчезват от само себе си. То като няма контейнери за смет, къде да си хвърлиш буклук? И в реката, тъй като придойде да го измие надолу. Е то къде го измива? В съседното село. Значи седиш и чакаш пратката. Мине, какво стане? Вземе си от реката някой стереопор, запуши си дупката на къщата. Мине си, не мине, вземе си някоя тухла да поправиш покрива. Мине си, не мине. Абе, реката носи какво ли не е, да ти каже. Куриерска служба ти не трябва. Да. От 2015 година започваме да плащаме такса смет според това колко изхвърляме. И има няколко хитри начина да си намалиме такса смет. Единия е да хвърляме в цветните контейнери за разделно събиране, защото това не се таксува. Нали? Другото нещо, много хитро е, че половината буклук, който изхвърляме, всъщност са от растителен произход, кухненски отпадъци, градински отпадъци, те се разграждат. Правим си един компост в двора или на балкона и половината такса смет пада и освен това имаш безплатен тор за градината после. То не е за майтап, ама като гледах как една женица се оплаква пред камерите, че е заляло Берковица и към мъжа ми десетки автомобилни и тракторни гуми сложи да ни предпази къщата, то пак ни заля. И си викам, как гуми, бе? То като дойде водата, не пита дали си гума, дали си бетон, то всичко отнася. То само липсваше берковската духова музика да свири, е така както градчето потъва, като от Титаник едно време. Малко по-весело, да. Пластмасите обаче, за съжаление, ни обграждат всякъде, живеем в пластмасовата ера. И лошото е, че защо виждаме само пластмаси в ръката и в деретата? Защото тя не се разгражда. Тя става на по-малки парченца, но не изчезва. Всяко парче пластмаса, което сме произвели от
началото на 20 век до днес, все още съществува и не къде да е, а отива по реката, в морето, в океана. А там вече учените измерват, че има 6 пъти повече пластмасови частици, отколкото живи организми. А пък тя има цена, нали? Това е вторична суровина. Така е. Защо да не я събираме, да я предаваме за рециклиране? Защото е по-лесно. Е, хора, ако 50% от случилите се бедствия и аварии се дължаха на мързел и на нехайство на чиновниците, останалите 50% зависят от нас. От нежеланието да чуем как да се предпазваме и да взимаме превантивни мерки. В рая живеем, ама сами се пъдим от него. Така е. Брати и сестри, на ангелско място живеем. Не дейте да го съсипвате. Помислете за вашите деца. Нека остане нещо след нас. Послушайте и вашите баби и дядовци, защото те знаят как да се справят с това. Винаги са знаели. Амин, дай Боже. Дано да има резултат.